Окей, хора, днес ще ви науча как да редите 3 по 3 по най-лесния мисличен начин. И първо аз ще го нареда бързо и след това аз ще ви покажа как вие да го редите по мисля, че е възможно най-лесния начин. Сега нека да го разбъркаме. Вие още не избързвайте, може сега да изгледате как аз ще го нареда, но не се водете докато аз го реда, защото го реда много бързо и можете да бъркате нещо. А и това е по принцип, аз съм измислил всичките формули от това редене. Аз съм си ги измислил по моя начин, докато го нареда. Моя начин е доста бързичък. Само трябва да стигна третия ред. Аз го стигнах и сега вече включим другото. Окей, сега ми останаха само еджовете на третия ред. Бам! Въртим така. Следна формула и сме готови. Така, сега аз ще ви покажа как вие да го редите и как да можете да го редите по начин, който не е измислен. Тоест, аз съм го измислил. Не е измислен някой и да е вкарано в книжка за редене на 3 по 3. Ами аз съм го измислил. Сега изчакайте малко. Камерата за малко. Така. Извинявам се за забавянето. Сега. Нека да вземем къпчето и да го разбъркаме. Окей, нека сега да започваме. Първо се реди първия ред. Първия ред се реди, това се нарича H парченце. H парченцето трябва да се спасне с оранжеве, в смисъл сега трябва да се съвпасне с зеления център и белия център. Тоест трябва да го завъртим и да го вкараме. Така трябва да стане. След това ето ни го синьото, вкарваме го долу. Ако ни е завъртяно така, синьото да ни е отдолу, правим така. Или пък така, на мене в случая ми е по-удобно насам. Средния така нагоре. И го вкарваме. След това ни излиза друго с бяло. Пак въртиме. И ни се нареди пак. Това не е наредено. Обърнато. И хоп. Като получите така наречения кръст, трябва да наместите ъглите. Ето по този начин трябва да съединявате тези ъгли с бяло. Хоп, ето още едно. Това го завъртаме тук и качваме. Още едно.
Бам, то трябва да е тук. Това трябва да е тук. Сега завършихме първия ред. Чакайте малко. Само нещо погледна така. Добре. Така. Сега трябва да гледаме H парченца без жълто. Тоест не такива, например е това. Трябва синьото да съвпадне с синьото. Сега идва една малко трудна формула. Както е съвпаснало насам, ако го качваме насам, че се обърках. Да, не. Така. Готово. Ето. От тук го качихме ето тук. Ето така трябва да изглежда. Ето още едно без жълтичко. Намесваме го. И въртиме бам, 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 бам. Ако го качвате тук, въртите насам. Ако го качвате тук, въртите насам. Така. Чакайте малко, че... One second. Една секунда. Само нещо. Окей, надявам се да го виждате копчето. Взимам камерата. Добре. Сега. Добре. Сега трябва да наредим... Не, още не съм завършил. Оранжево с оранжево, зелено, значи трябва насам. Тоест това трябва да го завъртим насам. Така, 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 така. И не се качва. Сега трябва да намерим последното. Ако не е тук, просто въртиме пак. Да качиме жълтото тук, за да можем да го сложим тук после и да го качиме. Хоп, бум. Сега ще го търсиме. Ето ни го. В случая не се обърна и не застана правилно е тук. И въртиме пак същата форма. Да. И хоп. Сега вече като сте наредили втория ред, редим третия. Първо трябва да обърнем H парченцата и да направим кръст. Пак трябва да съвпасне. Тоест зеленото е съвпаснало. Сега до него трябва да сложим червеното. Ето ни го червеното. Как да го преместим тук е въпросът. Ами много лесно. Хващате го така, ако ще го местите тук. И правите така. Хоп. И пак въртите. Бам. И от тук червеното ви се премести тук. Червеното беше тук
и от тук се премести тук с тази формула. И сега имаме две наредени. Сега само трябва да ги обърнем, но само трябва да ви покажа как да обръщате и тези. Сега ще ви покажа. Добре, бам! Как да ги обърнем с тази формула? Просто нагоре, насам, надолу, насам, насам, надолу, насам, нагоре, насам. И ги обръщаме. Сега пак трябва да направим същата формула, за да ги обърнем тези. И бум, сега трябва да наредим ъглите. Ако нямате нито един, аз в случая ми се появи едно, ако нямате нито един, правите следната формула. Нагоре, насам, нагоре, насам, надолу, насам. И не се размести, нали? Сега търсиме. Хоп, това не се е наместило. Преди малко ни го нямаше. Тоест сега правиме, това трябва да ни бъде отдясно. И сега е от другата страна същото. Без този ход. Ако не ви се обърне, от втория път винаги ще ви се обръща. Бам! Сега тук, ако нямате това, нареденото трябва да ви случи наляво. То сега това трябва да въртим онази формула. Тази. Опа, обърках. Не обърках. Така, нека пак да я направя, че ви обърках. И вас. Така, нека пак. И без това не ми се нареди. Така. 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 Хоп. Сега, ако това директно ви се нареди и ви останат две, правите следната формула. Но ако това не ви се нареди, или пък тук не ви се нареди, правите тази формула. Ако не ви се получи от първия път, правите втори път. И бам! Това беше от мен. Ако сте го наредили, пишете долу в коментарите, оставете лайк и subscribe. Сега, чао от мен и до нови срещи!